Здравейте, приятели! В нашия сайт ще ви запознаем с един изключително интересен начин на залагане, който ви гарантира сигурна печалба. За целта прогнозите, които ще ви предлагаме, ще са за мачове от сферата на тениса и футбола с възможност за комбиниран залог с общ коефициент над 2. Може да разгледате нашата секция история, за да се уверите в сигурността на нашите залози. Вие изберете дали да ни се доверите. Ще разгледаме системата за залагане, с която ще работим в нашия сайт, за да осигурим постоянна и сигурна печалба. Ето какво представлява тя. Първо решавам каква сума искам да спечеля. За примера ще използвам 1000 лева. Ще разделя сумата, поставена за цел 1000 лева, на 20 части по 50 лева. Определям големината на първия залог, като събера първото и последното число в редицата. В случая 50 плюс 50, което е равно на 100. За да спечеля 100 лева, трябва да направя залог, който да ми даде 100 лева чиста печалба. Ако коефициента е 2, трябва да заложа 100 лева. Ако първият ми залог е от 100 лева при коефициент 2 и се окаже губещ, ще трябва да добавя числото 100 на края на редицата числа. Следващия ми залог ще бъде 50 плюс 100. Ако спечеля, трябва да зачеркна първото и последното число, в случая 50 и 100. Сега започвам наново с 50 плюс 50. Когато задраскам всички числа от редицата, вие ще бъдете плюс 1000 лева във вашата сметка. Не си колебайте и разгледайте нашето примерно разиграване на сайта, разгледайте нашата секция история и се уверите в сигурността на нашите залози. Пожелавам ви приятно сърфиране в нашия сайт. Чао!